and this is how it goes. И здравейте хора, аз съм Бенярката и днес ще играем Clan Battle. Най-накрая дойде Петка и ще го играем малко. Значи ние ще играем Defend. Ето дека ми е Fire Spirit, Ice Spirit, Fireball, Golem, Skeleton, Inferno Tower, Rocket и Tombstone. Него го изпробваме. Джойнваме. Ева, двама сме. И той ма играе Defend. Да, пускаме. Скелетите ме отюха там, къде трябваше. Пускам Tombstone, така да дразни. Трябва да пускаме Fireball. Бутнахме го малко. Лека по лека го бутаме. Браво, бе! Добре го изиграхме сега. Пускаме сега голема. Спират си пусна. Много съм умен. Пускам Tombstone веднага, отзад. Fire Spirit пускам. Надявам се да пусна нещо да дефендва. Май няма. Сега гответо на Tombstone, защото вижте сега колко ги забавих да бият по... Добре, това го изиграх гадно. Аз имам рокет, така че ще го пусна. Няма смисъл, ще го пусна. Тогава тук ще пусна голем. Го е. И скелети пускам. Пускам още един голем. Tombstone веднага. Зареждам си, пазя си Fireball. Нещо леко трябва да... така и го е. И май ще биеме тази игра. Айде да го ги биеме. Айде бихме. Добре, плей. Доста добре го изиграхме с този печага. Ние сме по-луите обаче. Айде, 3 корони. Ще видим кой е печелившия от giveaway ни. Надявам се да съм записал всичките. От май почва от 7 до 420. А понеже има един човек, който е 69,906. Ако излезе 69, понеже много голямо число и ще се получи много голямо число постоянно. Ако излезе 69, ще спечелиш. Добре, и след 1, 2, 3 и ще разберем кой печели. 1, 2, 3. И май имаше 103. Да, има 103 и печели Георги Баев. Честито. Сега ще ти пиша, ще ти изпратя покана на Фейсбука, за да ти пратя акаунта и се здраве да си го ползваш. Чао, благодаря и това беше от мен.